господа. Тук не събира едно радостно, един радостен духовен факт, новата книга на Милен Радев, Хроники на злото и надеждата, с подзаглавие писаници, репортажи и коментари. Това е наистина за мен вълнуващо духовно събитие, още повече, че тази книга идва в една, ще използвам едно заглавие на книга на великия германски философ Карл Ясперс, идва в една тревожна духовна ситуация на страната ни. Има един въпрос, един кардинален въпрос. Какъв е произхода на тази ситуация? Аз ви уверявам, че книгата на Милен Радев дава много отговори на този въпрос, който няма лесен и прост отговор. Ще ми позволите само да насоча вашето внимание към произхода на тази духовна криза. Тя се дължи на дългата и много мъчителна преоценка на ценностите след имплозията на тоталитарно-комунистическия режим в България. Тази дълга, мъчителна преоценка на ценностите е носима едно друго име и тя се казва, и аз го употребих, духовна криза. Ние, страната ни сега се намира в един изключителен момент. Аз говоря с пълната сериозност за това. Намира се пред избор, който е с изключително значение. И от нашата способност да направим избор и да се даде тласък на нашето общество в преоценката на ценностите. Това е много важно. Това е, което на мен ме вълнува, ме занимава и за това. Аз смятам, че тази книга, която е една публицистка на много високо ниво, и идва много, много на време и получава голямо значение. Книгата се състои от 11 проблемно-тематични кръга и има една особеност, която аз не искам да пропусна да отбележа при вас. В това число на тези, които са чели вече, както и аз, отделни статии на Милен Радев, тази особеност е, че вие спокойно може да разгърнете произволно книгата, да прочетете един от неговите текстове и следващото нещо, което аз казвам и за което говоря, със сигурност ви кажа, че ще прочетете всички текстове от начало до край. Това е много голяма особеност. Не се заблуждавайте, че някои текстове сте чели и сега просто те са събрани на едно място. Аз прочетох книгата два пъти. Първият път, защото знаете, има бързо четене, по правило журналистиката в пресата всички е бързо, това е нормалното четене, има и бавно четене, по което е в моите занимания. Аз прочетох книгата два пъти. Първият път, поради необходимостта да кажа едно мнение за много кратко време, но вторият път, като се готвях тук за така няколко думи пред вас, прочетох бавно книгата. Тази книга сега аз да препоръчам да я прочетете бавно. Защото тя дава повод за много размисли, които отиват отвъд обичайният журнализъм и публицистика.
даже без много-много да, така да се каже, да многословие да правя, всеки може да разбере ценностната позиция на пазара. А няма публицистика при ценност на ангажираност. Няма такава. Още от първия текст. За батаката. За историята, която стана тук. Вие виждате един публицист, причастен към основните изпълнения.